Да, здравейте, аз съм Чово Бърлака и сега ще ви казвам, защото съм леко болен и няма да мога да снимам на някои игри, така че спокойно, спокойно, стойте мирно и се държите за патката, държите за патката и се молете на Господ и на Аллах да оживея, там след като ме охапа, ако остана без крак, не ще бъдам се, и съм ужасно болен, молете се на Аллах, казах ви спокойно, изпийте по една бира и една реке и се дръжте за, спокойно за патката. Дръжте се спокойно за патката. Се молете на Аллах аз да оздравея. След като оздравея ще снимам на всички тия си игри. Плюс което новия комп ми дойде. Влете се на Аллах и оттам да снимам. И общо взето на седмия запушен няма да мога да снимам, но и мога да направя още някои клипи, не знам. Така че дръжте се на Аллах. Молето му се там да живея. Псувайте се, навиквайте, не се сабскрайбвайте, само се абонирайте. Да. Молете се там на Аллах, дръжте се за патката и толкова. Ай, чао!